четвърти епизод от нашата поредица. От Survival. От Survival. Аз съм Златка, той е... Аз съм Съндет и днеска продължаваме нашата поредица. Днеска нови сили, нов дух. Сега си красна някаква броня. Спомнях си миналия епизод какво стана, някакъв бакспейла. И много се изнервих и ми падна всяка да ме приня, снимам още клипове. Да, ако се чуете защо той каза, че е Съндет, защо преди беше с друг ник, той си го смени и се... Ще го поради някои авторски права, но няма да занимавам с тези глупости. Да, и ако искате се абонирате за него, търсете Съндет. Съндет Гейминг. Само не знам какво чака. Да правим дърво. Я ме изчакай, правим дърво. Аз имам в мината, да взема малко. О, не ме е хайра. Искам да добия малко дърва на сцена. Скоро ще има и клипове на моят канал, даже след малко отида и ще снимам един клип. Може би заета. Сигурно първият ми клип, който ще видите на канала, ще е с него. Да. Пак вече после може да снимаме и и мислим да се развием на тази поредица и да я приключим. Да. И сега, дами и господа, драги зрители, ще хапна вафля. Къде си, бе? Ето идвам към минута. Ти си над главата ми тук. Над главата си ми. Тук мисля да мина е там. Да, драги зрители, това е някакъв хакер. Ти ми го даде този хакер. Така е, ама аз вече отказвам. Ето. Какво прави, Ники? Някакъв кол нещо. Ого. Уау! О, тук има обсидиан. Ай го вземем. Не мога да не трябва. Чай. Тук не ми хареса работа. Обаче... И да направим тук Enchanting Table. Точно тук отдолу има. Лава. Да, че има право. Взех обсидиана. Лавата няма подцака този път.
намерих. Да направим портал към Ада. Защо не? Ами да си имаме. Да се кефим, че имаме. Diamond. Взимай го. Много ясно, че искам. Вкусна тази лава тук. Тук много Diamond има. Един Diamond, два Diamond. И Diamond. Трябва да скопам тук на очи. Паднах в лава. Това е. Умря ли? Не. Опит пак да стрелна. Аз си да мръзнам телефон. Останах на 2 сърца и се изплаших, че пак ще умра и тръгна да дадам да и останах. Скоро ще имам 6 обсидиан. Драги зрители, скоро ще, ако не знаете, скоро ще излиза Minecraft 1.9 и там също ще правим страница. Аз ще се опитам, не знам, ще се опитам да направя нещо за вас. What? Айде, тук е къпта. Тук скрафтим една дълна курка. Става дълна курка. Fine coal. Въпрос. Добре. Зоя, колко кола имаш? Мен май нямам. Ама в честа имам чай. Сега ще видя в инвентара си. Нямам в инвентара, обаче в честа има. Добре. И в печката има. Аз какво помня намерих някакъв печка. Това е разклонение на същата печка. Аз тя нагоре. Имам 10 обсидиан. Добре. Трябва да намерим някаква крава или село, крави или село. Аз взех 14 май или колко такива. Трябва ми кожа, шугър. Кожа, да, именно кожа. Трябва ми кожа, значи трябва всяка кръвка книги. Май кожа, шугърки и пера, доколкото си спомням. Не знам, ще погледна. Пера ли? За които са пера? За които са пера? Не знам. Трябва да погледна, че забравя как се правиш. Не, без пера, няма такива пера. Ама ти кой искаш да направиш? Книга. Книга с такова, с листа и с кожа. И листа. Лист. Ти ми викаш листа. Да, листа. Аз садвам някакви листа. Това са листове. Да, листове, имах предвид листа. Тук навсякъде има лава и ще попадна в някаква лава и през същото време ще отгръмя някой крипър отзаде. И абонирайте се. Сега ли се те го кажеш? Не, ама тази се нещо да кажа. Това е четвърта част, нали? Да, същата. Добре. Така имам 23 iron. Ние горе също имаме някъде 18, доколкото имам. И окей, вече се развивам. Имам 12 такива. Значи, ако направя... Зоя, след това, ако го направи този епизод и го сменя. Добре? Да. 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 Ти имаш някакво импровизирано интро, доколкото знам. Ще мълчим.
Защото сме яки. Добре, тук трябва да спръгвам това е толкова, защото ми е мръзно. Пах, лава! О, браво. Умирам. Вода, ето я. Джиджи, очаквате само джиджи. Помага. Сега се прецака. Драги зрители, Зорко има сървър, но му го хакнаха и да. Сега не можем да снимаме на него. Какво правиш? 16 трябва. Ще снимаме по-нататък на него, като го възстановим, защото някакви хакерчета го хакнаха. Ще се помъчим това да не става отново. Кой знае. Линк към неговия сървър ще има в описанието. Да. Аз също имам сървър, но не се занимава. Да. Аз смятам да бъда Полум. Полум, те имаме бъдеща много листа. Някаква храна имаме ли заобщо? Аз ще мога да главам. Ясно. Николко три боржоли. След това, ако има нищо, няма и тук няма нищо. Тук няма нищо. Слагам айрон, послагам това. Трябва се... шапка. Ще правим една лопата. Айде, брадо. Драги зрители, ще го кажа и в този клип, ще го кажа и в моя клип, който е смисъл в моя канал. Скоро смятам да направя адвенчър карта. Да, и ще чума, не знам дали ще ми хареса, защото все пак първата ми карта. Нямам голям опит. Даже лично Зоя ще ми я пробва. Не знам кога ще излезе, защото ще ме направя така по-голямо. Трябва да разуча как се прави така по-хубава, защото аз имам идея как се прави, но съм сигурен, че просто няма да хареса. Ама както и аз съм се оплаквал. Аз имам да търся някаква храна, че толкова пък тъмно. Аз направих за портал такова. Добре, аз потърся някакво село. Не ми лагай сега. Тук има клей. Пак паднах в лавата. Ще взема клей. Или вземам клей. Не знам кой имаш предвид. Още какво правя? Тук сега, как? И така. Сега, андезици. Това са андезици. Къде? Това са правила много лесно това са книга. Или това е StarCraft. Не знам, това май е StarCraft. Какъв StarCraft? Това са проблеми, не знам как се прави. Това е скъпа книга. Но обсидиана събрали 22 вече станаха. Трябва да събра как се крафти такова. Аз стоям на холма. Сега ще си направя. Тя резиденцията много ли е къса?
Горе-долу. Значи да не много да не ходя. Така. Да, значи трябва кожа и такива. Добре, хайде аз Ние сме имали запалка. Значи кожа. Дами и господа, връщам се след един момент. Тук да направим един портал към Ада. Какъв той е? Махай се. Не, ай тук. И тази изба. Полю. Също. Добре. Тук значи не може да се прави портал. Това е много тъпо. И дами и господа, виждам всичко да е това от четвърти епизод. И абонирайте се, лайквайте и чао!